Една силно разделена Турция с напрежение и конфликти, очакват политическите анализатори. Арабистът професор Владимир Чуков обяви, че резултатите от референдума в южната ни съседка показват, че Ердоган губи в най-големите градове, включително и в родния си Истанбул. Той посочи, че очаква разделението да прерасне в напрежение. Той е тотално победен в кюрдските райони, което само по себе си е предпоставка за много силно напрежение. Погледнете в Брексит. Една Шотландия, която гласува против, сега иска независимост. Тоест виждаме сходни процеси, които в условията на една турска държава, вече така достатъчно силно авторитаризирана, ще бъде поставена на подобен тип процеси. Така че от тук насетне ние виждаме едно общество много силно разделено. Подобни прогнози направи и политическият анализатор Усман Октай. Той не изключи част от изселниците ни в Турция да се завърнат. Много деца на наши изселници се готвят да се връщат в България от това напрежение, страхувайки се за бъдещето в тези райони. Аз не мога да конкретизирам числото, но над 1 милион български турци през годините са били изселени по взаимна спогодба между Кенан Еврен Живков в 70-те години, преди това 50-те години. Журналистът Тайфур Хюсеин поясни, че българските турци никога не са подкрепяли Ердоган и повечето от тях са светски настроени. Затова резултатите от България не са изненада. Той е на мнение, че резултатите от референдума будят съмнения за честността на допитването, най-вече защото се проведе по време на извънредно положение в страната. Не трябва да се забравя, че информацията, която ние черпим за самия резултат от референдума, е изцяло контролиран от властта. Буди повече съмнение този резултат, защото големите градове, трите най-големи града в Турция, за първ път Ердоган ги губи. Историята на турските избори какво ни показва? Че каквото и да се прави, каквото се обяви от Централната избирателна комисия, едва ли някой някога би го променил. Анализаторите са категорични, че с новите политики, които Ердоган има амбицията да прокара в президентска Турция, Брюксел категорично ще затвори вратите си за Анкара и ще прекрати окончателно преговорите за членство на страната в Европейския съюз, които в момента и без друго са замразени.